сега долу има, нямаше време да постилам килим и всичко. Това няма проблем. Аз съм за отпуска на килим. То времето хубаво. Обычно здесь люди так делают. А там, какво е там в дъното? Къде? Там. Кой е телефон? Тук. Кухня. Ниско. Не, няма проблем. Дай тази вратичка, тя излиза директно навънка, да. Да, и тук друга кухня, банята там. Свети ли банята? Да. За дядото да не ходи надолу, сложим го крикало. Правилно, така се прави. Възрастен човек. Трябва да се уважават възрастните хора, защото и ние ще остареем. Така. Ние почнахме, дете, като гледам и тебе и ти си към нас. Да, така е. Те се разбират. Другата кухня, другата съм възел. Да. Это, в принципе, на Лъженка, улице. да. Ето на улица. Да, отключим там, добре. Да. Така да ме не извинявам Да, се. заповядайте. Мерси. Тук се ударих нещо. Защото са ниски, той Ниски, никак да. не се удря. Не е правда. Само килимите не сме сложили. Не е проблем. Не е проблем, нали? И аз така мисля. Те, хората, които... Той имат поглед, те. То предния път не заснемахте ли? Аз не бях аз. Не знам кой е идвал. Значи аз за първи път идвам. Той Николай дори ми обясни само по... Защото аз го Кой е познам. идвал тогава? Някаква друга агенция. фирма ли? Друга фирма, сигурно. Не сме ние. Може.